te vas da toro anaf te khvalina kaisyan tu model kovamani sarnameke kovilo piravesaman de vlajana jana kato pera avto vas tu to ves rovava me asma kose Любов, смерть.
έτσι Μπόζε μου. Τι μου αγωσουάβες με βζιμότα, φτωί τεράνι σε ρέντσα, υπομάζα με σμύρο. Τι μου αγωσουάβες με βζιμότα, φτωί τεράνι σε ρέντσα, υπομάζα με σμύρο. Σμύρο. Τι μου αγωσουάβες με βζιβότα, στοί τεράνι σε ρέντσα, υπομάζα με σμύρο. Служение и поклонение пред Тебе, Царю, да извършиме делото Ти така, както Ти желаеш. Молим Те, Отче, в името на Твоя Син Исус Христос. Приближаваме се при Тебе, Татко Небесе. Целуваме Те, докле не си се разгневил, Владико. Бог мой, Цар мой, Господар мой, милост към човека, който слуша тази песен. Благослови го, промени съдбата му, ако е заслужил да бъде за добро, Боже мой. В Тебе е надеждата, Татко Небесе. В Тебе е упованието. Благославаме Те, Господи, издигаме името Ти през свято. Ти си светлина и в Теб няма никаква тъмнина. Благословен през свят Бог. Благословен Цар, алилуя! Светлина, не угасваш, да си Ти, Исусе, царувай сърцето ми. Когато грехът ме препъва и падам слава,
запиране. Чувам гласа ти, Исусе, стани, върви ти след мен. Когато грехът ме препова, чувам гласа ти, Исусе, стани и върви ти след мен. Светлина неугасваща си ти, Исусе, царувай сърцето ми. Светлина неугасваща си ти, Исусе, царувай сърцето ми. От небето и вършиш велики дела, изпълваш със вяра сърцето, спасител си на моята душа. От небето и вършиш велики дела, изпълваш със вяра сърцето, спасител на моята душа. Кер, здравей! От сузатар да е кванела, ала ке комшика. Да, да, немам. Вака, да. Айди. Аз кя кано доната. И дона, ала ке комшика, чиела пиятар, а о байски румни. Да, дай би, о байски. И дона, чиела кванела. И Маринка. И Маринка също чиела лаке кванела. А ке о Рамадан, о ке о Рамадан. О Рамадан. О Хорахай. Кути я ску? Але. Какао там? Але, бери. Я тебе взяна. Амари кумшка, кинзина, амбонезина. Амбонезина. Изина. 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 Да.
А сега сако комчу чила на кидеш ля да бъде благословен. Гарманда. Дико. Ача да та токи ла та хвилопи. 20 лева чила у Анифа ки пени бари. И Селима. И Селима, некој дел да га благослови. И Ганчо чела е клини. Одел да га благослови. Тато ротиви. Михена Мики Ганка и комшика Алифа ки чела и кванело дел да ги благослови. Хайде, да ли са каладин? Това е рожден ден, най-тъчно ми дела, няма смисъл. Ми чешта и чела пе пяка, али пак и пе комшика ке кванело дел да га благослови. Чо ми дела твоје? Чо ми дела? Дела, Руси. Чо ми дела? Аба, чо ми хунчи. Хајде, ани пој, хоте хунчи да се кснуша ми пен. Оде, Андре, гара, не ка стара ти паста. Вај, хоте хунчи ка са и хо. Но шма, мамо и пашти да ти стија чуба. Ванго! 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 Вина. Ванго! Да ги Ванго! Ванго! Физика чела, они пак е кванела, одел да ги благослови. Амин, амин. Зике. Е, цики ли се калеки? Але, кали. И пени стоянка, лаке комшика чела, лаке е клачи жилетка, одел да ги благослови. Ме пале то е моса ча. Јо му гаѓа ќе на мање да бреде да е Е, клачи, ханела чела, лаки, лаки, пено, да вода ги бога се ги. Е, ки е леси чела, лаки, пако да вода ги бога се ги. Та, е, ки е леси. Ама, ре би баки, он паки. Ама, да ги бога се ги. Паша, брат. Ела, ехоте джинце се снимка, че! Ела, деха снимка, че дечила ми на тапори. Татаро, ти ви! Те, бой, ти ви! И сабра чила лакеки, е не се лаки пен и сабра одел да га благослови. И Джемила е клизој чила лаки дек терли се одел да га благослови. Да и пен и Минка чила лаке клизој ојда. О, нас кузо са 15 паунда. Мела, белеси, на 31 декември глава белесе 170. Алелуја! Подали лале са 15 паунда. Амин. Ало, постоја. Амин. И пени ја нема да чела да ги пачи да га благослови. Алелуја! А тебо, братја? Слава на Бога! Запеде, запеде, пастори. А тај, кој ја скимба, брат?
Hajde, kate, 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 čekaj. Opijan dreva? Opijan dreva, ajde. Pastor ti Androtka, hajde, Sandri. Pastir, pastir, najdobrija pastir. Najpomazan пастир, град Ямбол. Значи, който помага за всички ти. Благословен ти е, благословен ти е към Бога. И повече Бога да навек от Илико. Да живе до 110 на пастирката. Най-богатия жена. А малко ли това е пастирката? Ева, кем? Сама, като народи, дава мари надежда, мари вяра, тука, мари спасение, мари благословение. Дава като мари дел, който деса като живот, ето дава. Татко, ни го ценим, дава. Ето татко, рождения ден, дава. Тези години, които даваш, ще са от Тебе. И Те благодарим, и Те молим да я благословиш, Тела, в друг душа и тяло, Господи. Молим Те да я обогатиш във всичко, Тела, да изпълни всяко желание, Лако, Татко. Ръцете, носете, Господи, да бегат да тичат по Твоето Свято дело, молим Те сега. Благослови цялото семейство, благослови брата Божи. Благослови това, което го направиха в Твоето име. Дела, благослови тая храна в името на Исус, молим Отче. Да бъде угодно за тялото. Амин, Боже. Поканате уважението към нас, към моето семейство. Аз ги благославам в името на Исус Христос, да бъдат благословени през 2020 година в изобилие, защото Исус е благословението без мяра, което благославям. Затова благославям и пасторът ни, и пасторката, който са помежду нас и който те са, нали, наши прародители. Ние сме неговите деца, които Бог ни подарим в неговите ръце, който Господ Бог да му даде живот и здраве и да удължи годините му. Аз го благославям с моето семейство, за да бъде благословен пред Исус Христос. И татору ти ми благославам. Амин! Алелуя! Кака мамка! Ме пряке са си без. Ето бия! Татору! Аллилуйя! Нека нова песена звучиваме! Thank you.
Divina, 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 divina
živina, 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 ta živina. Aleluja, ať se Gospod! Najdobrije tato na TV! 4K! Deu a Maria, deu a Gudeia, Lúcia, teu pai, Fani,
jaz. De vlava reja, de vlava gleja, tu sa te odaš, pali te pija. Nije smeka to smetja, i ne možem bez doda, ako Hvala.
така манда дека пијајки. Јел да га благословила мудрост, да е силна нам тука и помазана. Амин, амин. О, дуј фалите на чена, то ја ќе треба 20 реа. Ока ги благослови. О, Исус е стај, кака Исус е? Исус е стај, Исус. Живота си, забавата се на радост.
Благославам всички братя в Господа Исуса Христа да бъдат благословени и да бъдат изцелени болните там, където имат нужда. Божията река не се скъсила да изцелява и да възстановява. Изпращам и слово на освобождение върху болните, върху нуждаещите, там, където имат нужда, там, където няма път, Господ прави път. Там, където имат нужда от изцеление, да бъдат хората изцелени. Там, където имат нужда от благословение, да бъдат благословени. Там, където имат нужда от възстановяване, да бъдат възстановени. През 2020 година ние ще се молим в името на Исус Христос, Бог да прибави души на покаяние. Амин! Това е църквата, която трябва да бъде молител към Исуса Христа, да вика за души и Бог да спасява своят народ. Благославам моите братя, благославам моите сестри и благославам всеки един служител в Господа Исуса Христа. Амин! Рожденичката, бе, благослови. Ма Павло Гергис как е рек молитва, лаки. Да, той са моля пяки. Така е, амин, мъдрата постъпка. Аллилуйя, айде в молитва сме. Небесен Татко, ние те благодарим в това, което ние се събрахме са, Господи, в Твоето име. Благодарим на Тебе, Господи, който ние живеем. И благодарим на Тебе, Господи, който Ти ни възстановяваш в дух, душа и право. Затова, Господи, това събиране, което ли Боже е причината нашата сестра, ние да се съберем в Твоето име. Затова, Господи, те моля за нея. Да я благословиш и да я възстановиш и всяко ръката ти да бъде върху нея, Господи, и всяко Твоето присъствие, Господи, да тече върху нея за сила и власт. Господи, Ти си този Господ Бог, който я потребяваш за Твоята слава, който Ти я помагаш, Исусе. Благодаря Ти, Господи, който Ти даваш сили в нея. И затова Те моля, Господи, никога да не се разболява, но всякога, Господи, ръката Ти да бъде върху нея и да я помазваш така, както Ти искаш, Исусе. Да я благословиш така Ти, както искаш и желаеш. Затова Те моля, Господи, за семейството и, Господи, бъди основа и канара в тяхния живот. Води ги така, Господи, като Господи, като Твоя, като тяхния Бог. Ти си този Господ, Бог, който дава живот, е в тяхния живот. Затова Те моля, Господи, благослови уносите и благослови семейството и, Господи, десата и татко, дещерите, Исусе. И нека Твоята ръка да бъде върху нея сега и века. Амин. Благославам брат Генчо с неговата съпруга, благославам брат Велико с неговата съпруга, благославам брат Герги с неговата съпруга, благославам брат Иван с неговата съпруга, нека Господ Бог така да ни държи в единство, благославам брат Исус Хвалителя, благославам другият Исус Хвалителя, нека да бъде благословени пред нозете на Христос, нека Господ Бог така се да надържи в вярата си и да надържи в ръката си и да не води там където Той иска, там където е Неговата воля. Благославам тая група да бъде благословена в мощното име на Исус Христос и прилагам кръвта на Агнеца върху всяка една душа в името на Исус. Амин.